съгласие, всички да живеем наистина в единство, защото в единството има сила. Винаги, по всяко време, да си спомниме историята на този човек, който наистина събра своите деца и им каза: ако днес ние искаме да вземем територия, ние трябва да сме единни. Трябва да сме като този сноп, който не може да се разчупи. Трябва да сме винаги единни, за да успее нашият квартал. Нека Господ да ви благославя. Боже, аз ти благодаря. Благодаря ти за тази сила. Благодаря ти за това единство. Моля те тази вечер за квартални, за църквите ни, за пасторите ни, за лидерите ни, Господи, и те моля за онези, които все още нямат мир, нямат единство, нямат, Господи Боже мой,